В Inventor 2014 съществуват нови команди, с които по-лесно поставяте и ориентирате детайли с глобената единица. На десен бутон на мишката имате команди, с които с Place Grounded детайл може да се постави неподвижен, а също може да го ротирате по ос Y, по ос Z, след което да го поставите. Съществуват и изцяло нови ограничения Joint, които разширяват съществуващите constraint. С този бутон се изкарва пълното меню. Тези нови ограничения биват rigid за неподвижна връзка, ротационна, плъзгаща, цилиндрична, поравнена и сферична връзка. Те се избират автоматично в зависимост от повърхните, които изберете. Сега ще избера тази повърхнина и тази. Автоматично се създава ротационна връзка, показва се степента на свобода. Аз ще я променя в плъзгаща. Сега ще ориентирам детайлите. Показва отново посоката, в която ще се плъзга. Ще задам ограничение на плъзгащата връзка. След което ще потвърда. Ще добавя с командата Assemble връзка на този болт. Сега ще добавя останалите детайли. Отново ще ориентирам. С контрол и с посочване могат да се добавят и повече детайли. Команда Joint. Ще посоча центъра на детайла и центъра на оста на канала. Този детайл автоматично застава. Създава цилиндрична връзка с две степени на свобода. Ще я промена в неподвижна. Отново създадох неподвижна връзка. Ще ориентирам детайлите. Ще създам цилиндрична връзка с две степени на свобода, плъзгаща и ротационна. Ще огранича плъзгащата. Ако искам дадена връзка да я потисна, първо ще я визуализирам. Най-лесно става десен бутон Show Relationship. Плъзгащата връзка ще я заключа. След което ще създам сферична връзка между тези два детайла. Apply. Потвърждавам. След което ще създам още една връзка. Ще го ориентирам да е правилно. Ще задам 15 мм. Ще пъхна един детайл в другия. Ще използвам новата функционалност, когато копирам детайли,
да се запази връзката между тях от Inventor 2014. Ето виждате, че детайлите се копираха с създадената връзка. Ще поставя един детайл и другия. Отново ще ги ориентирам. Разстояние. По този начин с командата Joint аз създадох тази сглобена единица. Тези връзки се конвертират автоматично в динамични връзки в модула за динамична симулация. По този начин аз по-лесно създавам сферични връзки, призматични, цилиндрични. Преди това някои от тях трябваше ръчно да се добавят от Insert Joint. От това е меню. Аз ви съветвам да използвате командата Joint. С нея се работи много по-лесно и много по-бързо. Също така е добре да се я поставите и на бърз клавиш от Tools, Customize, Assembly. Намирате си командата и си поставяте примерно клавиша J, потвърждавате и по този начин ще я избирате много по-лесно.